Здравейте и добре дошли в Apple, Калифорния. Как можем да ви помогнем днес? Да, чух, че имате нов продукт. Да, а вие знаете ли нещо за този продукт? Не, само знам, че е нов. Това е достатъчно за мен. Добре, елате с мен назад в магазина, за да ви го покажа. Не знаех, че магазина отзад изглежда толкова ужасно. Ама разбира се, лукс е само отпред, за да може хората да искат нашите продукти. Добре, сега. Представям ви Apple Vision Pro. Толкова е скъп, че дори аз не мога да си го позволя. Добре, но в такъв случай каква му е цената? Не мислете сега на цената. Нека да поговорим малко за характеристики на нашия шедьовър. Първо, изглежда толкова добре, че никой няма да разбере, че носите VR. Вижте този човек. По никакъв начин не може да кажете, че ще използва Apple Vision Pro, нали? И така. Когато включите вашия хедсет, вие влизате в мултивселена, в която само с едно въртване на копчето всички бедни хора изчезват. По този начин. Хоп! И всичките бедни хора изчезват. Сега, разбира се, вие може да се решите колко по-малко бедни хора и колко повече бедни хора да има. Разбира се, аз предпочитам никакви бедни хора. Иновация имам предвид, че общо взето това е всичко, което нашия хедсет може да прави. Всичко останало може да се прави и от Oculus Quest 3, който е 5 пъти по-евтин. Струва само 200 лева. Да, но все пак. Добре, но в такъв случай колко пари струва хедсета? Стига, момента само за пари ли ще си говорим? Нека продължим с иновацията ни. Иновация имам предвид, че общо взето това е всичко, което нашия хедсет може да прави. Всичко останало може да се прави и от Oculus Quest 3, който е 5 пъти по-евтин. Струва само 200 лева. Да, но все пак. Добре, сигурни ли сте, че няма нещо друго, което този хедсет може да прави за цената си, защото така както разбирам, все пак вие не сте можели да се позволят, би трябва да е големичка. Не. Всичко друго може да се прави от Oculus Quest 3, който струва 500 лева, мисля, че. И освен... да, забравих да кажа. Не може с Oculus Quest 3 да махате бедни хора. Така че Vision Pro е най-добрият ви избор. Окей. За реално какви хора е предназначен Vision Pro? Че не разбрах много. Да, разбира се. Vision Pro е предназначен за много богати хора, много богати хора и хора с iPhone. Просто хората с iPhone не си купуват нищо друго, освен Apple продукти, така че да, те се нуждаят от Apple Vision Pro. Добре, не разбрах, че го купувате ли или няма да го купувате? Вие казахте, че главните неща, които Apple Vision Pro може да прави, могат да се правят и от Oculus Quest 3. Така че мисля да не си го купувам и да си купя Oculus Quest 3. Да, разбирам. Но Apple Vision Pro има 5000 милиарда камери. Вземем парите.